Здравейте! Настъпва поредица от празнични дни за Бъдни вечер и Коледа. Много хора ще пътуват, но много хора ще останат у дома, за да посрещнат своите близки – деца, родители, приятели. Неминуемо ще се наложи да отскочите до близкия магазин, за да заредите провизии за празничната трапеза. Когато пък всички се съберете, ще излезнете може би на разходка, за да разгледате празничната украса. Затова е много важно, когато облечем дебелите зимни дрехи, да се огледаме и да видим имаме ли нещо светло отразяващо по тях, за да може да създадем по-голяма безопасност за самите себе си, придвижвайки се особено в тъмната част на денонощието по пътищата на страната. Разбира се, от голямо значение е и това да можем да възприемаме шумовете, които са на приближаващи автомобили. Това обаче се затруднява, когато сложим шапки или слушалки в ушите си. Затова наистина, когато пресичате, макар и на позволените места, макар и на пешеходна пътека, не забравяйте да се огледате. Няма нищо по-ценно от собствения ви живот. Между другото е много важно да се подсигурите и с добри зимни обувки за зимата, така както автомобилите подсигуряваме с гуми за зимни условия, защото при сняг, при заледявания, това е много опасно и може да се подхлъзнете. Много често тротуарите не са добре почистени или пък ако в момента вали сняг и духа вятър, се получават такива обледенявания и може някой да се подхлъзне, да падне и да си развали празничната вечер. Пътна полиция пожелава на всички участници в движението по пътищата да посрещнат Бъдни вечер и Коледната нощ заедно с близките си, здрави, живи и обичани.